Напрежението сред хората отхитрено постепенно се покачва, защото нямат яснота кога ще се върнат по домовете си, обясни кметът на селото Нуридин Исмаил. Въпросът е бил поставен и на провелото се днес извънредно заседание на Общинския съвет на Хитрино, на който са присъствали министърът на вътрешните работи в оставка Румяна Бъчварова и ръководството на кризисния щаб. Много настоятелно искахме да се фиксира, поне ако през течение на нормално обстоятелствата, кога биха могли хората все пак да знаят, но отговор няма. Всеки ден правим така, че с полицейски автомобили да влизат и така за 24 часа да слагат на животните си, да могат да оцелеят. Търпеливи са нашите хора, да не им се изчерпи търпението. В центъра на Българския червен кръст в съседното село Тимарево през целия ден непрекъснато пристигаха дарения от дрехи, храна и санитарни материали. Количеството на дрехите, които пристигнаха, са в прекалено голям обем. Имаме и в склад в Шумен. Искаме да се обърнем към всички дарители, че нуждата ни от тук нататък е от храни. Трайни пакетирани храни. Днес започна и разпределянето на храни, закупени от събраните парични дарения. Общественият съвет на Хитрино вече е изготвил на 90% списъците с нуждаещите се от помощ хора. От днеска разнасяме пакети с храна. Днеска бяха разнесени 150 пакета на нуждаещи се. Утре ще разнесем 250 пакета хранителни продукти. Междувременно за пореден ден жителите на Хитрино чакаха с часове на опашки при минусови температури, за да стигнат до домовете си и да нахранят животните. Успявате ли да свършите работата, да нахраните животните? Вода, храна и туя. То друг не е онзи дрехи, зима сега. Връщам ги старите. Идваш, чакаш, мръзнеш, а пък като отидеш за 10 минути да се свърши. Как да свършат 10 минути? Не знаем даже дали ще ги заварим живи животинките. Взимахме им хлебец, това, но ваше, отидеме да е.